Добро утро на вас и вашите слушатели. Започваме направо. Вие знаете ли нещо за съдържанието на списъка, който ни увери кандидата за премиер професор Николай Габровски, че съставя абсолютно свободно по своя воля и преценка и в който експерти, равно отдалечени от политическите партии, но способни да се справят с проблемите, които стоят пред страната, са дали съгласието си да бъдат представени утре в 10:30 при президента. Този списък в крайна сметка ще бъде отворен, но любопитството е голямо. Знаете ли вие нещо от кулоарите? Аз първо искам да кажа, че мисля, че няма български граждани, които да мисля, че професор Габровски сам реди свой кабинет. На всички са наясно по какъв начин работи партия ГЕРБ, менталитета на Борисов, който винаги трябва да е така на всяка манджа меродия. И имайки предвид това, как си представяте да бъде избран някой министър, без той да знае и да го одобрил? Също така знаем, че Борисов обича така да използва лица на заем. Не е Джон Траволта, разбира се, но той обича да се закичва с различни формации. Знаете, когато иска да се сблъска, например, с градската десница, закичва ГЕРБ СДС, всъщност и емблемката на ревера си. Той обича това. Аз няма да се очуда да видим някакви лица, които са близки и до нас в този кабинет, но въпросът е друг. Защо го е страх да каже, че това е кабинетът на ГЕРБ? Защо трябва да бъде граждански кабинет? Самия той разбира всъщност, че ГЕРБ като марка не стават. И няма лошо и професор Габровски да каже, да, приех от първата политическа сила, която е ГЕРБ и ще става кабинет от тяхно име. Знаете, че на самите срещи в Народното събрание от едната страна седеше Десислава Атанасова до професор Габровски, от другата страна откровеността не е силна страна на политиката, знаете това, отдавна сте в политиката, господин Ананиев, но точно като стане дума за това, че се ползват авторитети и имена на заем често в практиката на ГЕРБ, не можем да отречем, че в този случай удара им е сериозен. Близо до десетката професор Габровски получи няколко отказа в серията консултации, които проведе тази седмица, но са проводени с много уважително лично отношение. В този смисъл, защо вие не отидохте за така възпитано, както направиха, например, колегите ви от Демократична България? Сега не знам дали всички знаят, ние изпратихме писмо на господин Габровски, в което съвсем нормално обяснихме нашата позиция, която е принципна позиция, че ние сме заявили много ясно, че с първия мандат няма да подкрепим правителство на ГЕРБ и че няма да присъстваме на срещата, така че самата комуникация сме направили. Въпросът е друг. Когато има много кризи в България, когато има политическа криза също така, и първата политическа сила с Бойко Борисов напред, между другото той нали се сравни с Меси. Аз му казвам банкинския Меси. Сравниха го с Меси и неговите близки. Той след това хареса това сравнение. От ръководството на партията. Но видяхме какво случи преди два дена всъщност. Истинския Меси, когато трябва да бие дуспа на световното, за да неговия отбор да победи, той излиза и бие сам дуспата. Бойко Борисов покани фен от трибуната да дойде да бие неговата дуспа, да състави кабинета. Мисля, че хората са наясно, че няма как да има кабинет на ГЕРБ, даже да го брандират като граждански такъв, който по някакъв начин би променил кадровата политика на ГЕРБ, би променил начина на правене на политика и начина как оперира изпълнителната власт. Аз се притеснявам, че ще има и хубави лица, които ще са на терен. Може би ще трябва да погледнем кои са техните замминистри. Знаете, че много пъти се слагат така доста силни лица. Следващ етап, до който може и да не се стигне. Напълно съм съгласен, но въпросът е, когато ни представят един
един подарък, който е със страхотен целофанов вид, това не значи, че вътре има хубав подарък. Съгласете се с мен. Това е метафората на самия Борисов от зората на неговата политическа кариера. Но не си ли противоречите? Вие казахте, че Борисов трябва да се пенсионира, за да може продължаваме да промяната продължавам да работи нещо с ГЕРБ в българската политика. Всъщност не сме казвали това. Казахме, че самата ГЕРБ, ако иска да остане дългосрочно, трябва да се очисти от лица, които са свързани с прехода и това с това наследство тежко. Разбирането на ГЕРБ да се очисти. Взима се един безспорен авторитет, дава му се някаква анонсирана като пълна свобода да прави кабинет и вие отново връщате топката там, ама щом Борисов е най-добрия, нека той да застане на бялата точка за дуспата. Все едно да кажете, че Ахмед Доган трябва да се върне на председателското място в ДПС, защото сигурно българските граждани и нашите слушатели като председател от ДПС. Също не се съмняват, че решенията на тази партия също се обсъждат в сараите на Беловодски път. Абсолютно съм съгласен. Въпросът е, значи ще правим фалшиво очистване, така както по начин, по който говорите. Хората искат, между другото, след като 600 000 човека се гласували за ГЕРБ, махаме хората, които имат някаква зависимост, които са свързани с местна власт, защото местната власт всъщност спечели изборите на Борисов и предстоящите местни избори. На много кметове беше казано, ако не покажеш резултата, няма да си наш кмет или общински съветник и така нататък. Но въпросът е, да, има хора, които приемат част от медийния образ на ГЕРБ, защото има много медии, които се опитват да построят образ на ГЕРБ, който за съжаление се разминава с това, което ние виждаме. Ето, вижте, нашите международни партньори излизат, посочват хора по Магницки и вместо главния прокурор да разследва, да каже какво се случва, се оказва, че най-разпознаваемото лице от тези хора седи на първия ред в Народното събрание. Също така имаме страшно много примери. Чувалите и саковете от Струма, какво се случва с разследването в Барселона. Има много неща, които всеки ги е срещал и се е сблъсквал и в София, и в страната, в различните градове. Хората виждат. За мен лично управлението на ГЕРБ от последните 10-12 години винаги се използвал един от механизмите в политиката, който поне лично аз никога не съм го харесал, е политиката на страх. Когато ти се страхува за работата си, защото общината е най-големия работодател. Когато имаш малък бизнес и ти пратят три проверки от институциите, за да те натиснат, нали, по някакъв начин. И хората, които са се сблъсквали с това, веднага ще се припознаят. Когато те натискат и казват, ти искаш ли да продължиш да работиш тази посока, искаш ли да получиш този проект. Мисля, че този образ не искаме да махнеме и затова ни спряха Нидерландия, извинявайте. Не знам, сигурно сте чули записа на нидерландския депутат, който попита Ван дер Берг на изслушване преди да мине самото гласуване. Защо не приемате България? Трябва да дадем знак на българите, че са част от европейското семейство. И той каза, напълно съм съгласен с вас. Проблема е, че има две много важни неща, които още не са изпълнени. Върховенство на правото и върховенство на закона и борбата с корупцията. И той е прав. Обръщаме се към Румъния и виждаме там премиери, министри, депутати, кметове, общински съветници арестувани. Не говорим за 1, 2, 3, 5. Говорим за 50, 60, 70, 80 човека. С една дума, очевидно е, че се води борба. Дали колко е успешна, или колко се е това, но се води тази борба и тя е видима. За съжаление, при нас няма такова нещо. При нас имаше арест на бившия министър-председател и бившия финансов министър, но както стана ясно по-късно, този арест е бил незаконен. Само да поправя, незаконен е в частта си на неотложност.
Не, че е бил незаконен арест, просто не е трябвало, тъй като е бил арестуван като неотложност, просто не е имало неотложност. Тези юридически детайли може би са важни, но за публиката е ясно, че тази работа не я направихте както трябва. А вие, когато управлявахте от Продължаваме промяната, защо търсите причините, поради които ГЕРБ е победил на тези избори, а не търсите причините, поради които вие ги загубихте? Даже напротив, аз мисля, че за съжаление много от хората, които излязаха да гласуват ноември месец, когато Продължаваме промяната беше първа сила, се разочароваха. И те се разочароваха от това, че, например, партията, която вече не я виждаме в Народното събрание, като Има такъв народ, която даде много голям заряд. Знаете, те бяха първа политическа сила в една година да бъдеш първа политическа сила и да изчезнеш от политическия небосклон, показва всъщност и хората, които са имали надежда за нещо, но това не се е случило. Но Продължаваме промяната показа два пъти на два избора, че солиден брой хора застават зад нас, те припознават Продължаваме промяната като алтернатива и като една надежда. Между другото, аз мога да ви кажа, че ако кабинета Петков все още работеше, ние щяхме да бъдем приети в Шенген. С всички европейски приятели, които контактувам, те казват, вашата външна политика, вие извадихте всъщност от един застой, от едно заспиване, външната политика на България. Кирил Петков на срещите на премиерите на Европейския съюз на едно заседание се изказал повече, отколкото Борисов за 10 години. И с конкретни идеи, с защита на нашия национален интерес. А защо тогава служебното правителство казва, че вие нищо не сте направили по времето на вашите 8 месеца във властта за Шенген и е трябвало те да вдигат темата по спешност? Те, служебното правителство казвате, че са свалили цената на бензина, но всички виждаме, че всъщност цената на международните борси пада главоломно. Също така никой не купува руския бензин и той падна драстично много. Знаете, че Лукойл работи главно с руски бензин, така че служебното правителство се опитва да си закичи различни неща, но много интересно, че всеки, даже и хората, които не се занимават с политика, виждат всъщното вторачване срещу Продължаваме промяната. Даже и премиера, който беше Гълъб Донев, той беше на изслушване в Народното събрание, наговори толкова небивалици за цялото си там, даже свързано с ПВУ. Има много е ясно, например, колко законопроекта ние сме вкарали, свързани с мерките. Имаме 4 законопроекта, свързани с 5 мерки. Имаме 4 законопроекта, които бяха на обществено обсъждане. И той каза, ами само 2 мерки са вкарани. Разбирате ли, имаме бяло и черно за някоя фактология. Това с политически актив пак ни отвежда към въпроса, има ли коалиция, предсрочен парламентарен вод, за каквато говори Десислава Атанасова? И сигурни ли сте, че ако се отиде на избори, вашия резултат ще бъде толкова добър, колкото сегашния? Защото междувременно президентът Румен Радев заговори, че Продължаваме промяната са шарлатани. Преди това коалиционният ви партньор Слави Трифонов ви нарече лъжци. Изобщо има огромни удари по авторитета на Продължаваме промяната през последните дни, които едва ли ще останат без последствия в резонанса сред публика. Да, може да има удари срещу Продължаваме промяната, защото аз ви казах, това е единствената алтернатива за нормалност в България. И виждаме едно обединение на... Това е обединение, свързано с целия преход. Това е политическо-икономическо обединение, което вижда, че от Продължаваме промяната ние сме принципни. Ние не се договорихме с ГЕРБ. Много хора очакваха, между другото, да се договорим с ГЕРБ. Нали, даже и цялата мантра, евроатлантическа коалиция и така нататък. Но ние сме принципни. Ако някой краде от моите пари, защото вие и аз плащаме данъци. Това са нашите пари. Всички хора, които работят и плащат данъци, това са нашите пари. Когато някой ги краде, за да си пълни чекмеджето, вместо да стига до пенсионерите, до бизнеса в момента, между другото, има пари, които са насъбрани. Вижте и служебно кабинет какво направи. Казаха, ние не сме политически орган, няма да пипаме минималната работна заплата. Така ли казаха? В един момент се оказа, че в Народното събрание приехме решение за 850 лева да се дигне и те веднага
следващия ден казаха, ми ще дигнем от 710 на 770. Нали не са? Казаха, че няма да налагат политики. Защо изведнъж решиха да дигат? Тотално непоследователна политика. А относно шарлатаните мога да ви кажа само едно нещо. Аз лично, когато прокуратурата нахлува в президентската институция, знаете, юли месец 2020 година, аз бях част от активно протестиращите граждани и съм бил всеки ден на протестите над 120 дена, за да защита тази институция и да защита това, което се случва. Президента Радев тогава излезе с дигнат юмрук и каза мутри вън. И много хора му повярваха в това. И много хора, всъщност, това са хора, които са част от Продължаваме промяната. Хора, които с мен са били на протестите от народните представители от Продължаваме промяната. И той просто да каже тези хора, които го подкрепиха в този момент, дали са шарлатани. За мен лично президента е много тежко подведен по различни линии и трябва да смени голяма част от министрите, които е назначил служебното правителство, включително. За кога да ги сменя, премиера, господин Ананиев? Когато някой не си върши работа, да го смениш веднага. Няма, не мисля, че времето трябва по някакъв начин да определя дали някой трябва да бъде сменен, ако той не работи в интерес на България. Проблема е, че той смята, че вие сте проблема на България. И това е неговата тежка грешка. Промяната да бъде проблем на България. Продължаваме промяната иска българите да се почувстват европейци, да живеят нормално, да имат нормални доходи. Знаете, че това, което ние натискаме, знаете 16-те политики, които ние сме заявили, независимо кой ще бъде министър-председател, бъде ли избран, ние ще отидем и ще искаме тези 16 политики да се случат. Защото при нас, винаги сме го заявявали, не е важно кой ще свърши работата, важно е тя да се случи. Защото даже и влизането в шенгенското пространство, много хора не разбират защо е важно. Всъщност, то е важно и от икономическа гледна точка за българския бизнес. Само ще дам идея на хората, които се чудят защо, например, ще отпадне гръцка граница, няма да има. Свободно ще може да се пътува и за бизнес, и за туризъм. Но също е важно за сигурността. Шенген определя сигурност, защото там нивата на сигурност, обмен на информация между шенгенските служби е много по-силна и тогава България ще бъде много по-сигурна като държава. Това е важно. Въпросът е защо това не се случи в момента. Знаете ли, че се оказва от изслушването на премиера Гълъб Донев, че той не се е срещал нито с премиера на Нидерландия, нито с канцлера на Австрия? Да, чухме го. За мен това е абсолютно шокиращо. Представете ли си, 3-4 дена по-рано ние знаехме заявката за позициите на различните хора. Премиера трябва моментално да излети и да се срещне с тези хора. Да разбере защо, по какъв начин може да промени мнението. Какво може мнението? Да промени Гълъб Донев в разговор с Марк Крюте, например? Ако не може нищо да промени, не трябва да е премиер. При положение, че в същата тази седмица, даже ако не се лъжи в същия ден, МВР и прокуратурата разбиват мрежа за каналджийство, в която става ясно, че един мигрант нелегален плаща 2500 евро, за да бъде прекаран през българо-турската граница. Докато Марк Рюта каза, че тази работа става за 50 евро. Ние всъщност даваме много по-голям аргумент на Нидерландия да ни спре, отколкото да й дадем аргумент да ни пусне в Шенген. Всъщност, ако изслушате внимателно вниманието, това, което заявява Рюта за 50 евро, той визира хората, които преминават легално през границата, автомобилите, които трябва да платят да се отчислят, за да минат, а не, че някой нелегален имигрант с 50 евро може да мине границата. Но ще ви напомня за капитан Андреево. Какво спряхме там? Сега се оказа, че за едни 70 лева такса, които трябваше да се плати държавна такса, които не са стигнали всъщност до съда, едното от делата ще бъде загубено от държавата. Значи даже не става дума за 50 евро, а за 70 лева държавна такса, която не е платена от човека, който веднага беше уволнен на следващия ден. Вълчанов, мисля, че се казваше, на бабаха директора, но това показва начина на управление. Ето вижте, даже в тол системата назначава се директор Георги Темелков.
Спомняте си на протестите, когато пробиха събитието на ГЕРБ. Той беше там, организираше боят на хората, участваше в свръзката между биячите и Севи Пиар, Севделина Одалудова на ГЕРБ. По-скоро ставаше дума за едни журналисти, които не бяха желани на събитието. Ма не, аз бях там. Аз бях на това събитие. Влезаха около 200 или 300 протестиращи, заедно с група журналисти. В един момент се появиха 4-5 пиячки на ГЕРБ, започнаха да бият хората. Добре, да не връщаме събитите толкова назад. То не беше толкова, когато работата само е свършена, от дипломатически совалки, Бог знае каква нужда няма. Въпросът е дали ние имаме желание и знаем как да свършим тази работа, която вече колко години след влизането ни в Европейския съюз ние продължаваме да влачим и по която ни се писаха дълги години доклади, механизма за сътрудничество и проверка, както там се наричаше. Добре, хипотетично, господин Анани, вървим към края на нашия разговор. Представете си, че имената в списъка на професор Габровски са толкова впечатляващи, че няма никакво обяснение за вашата принципност те да не бъдат подкрепени. Представете си го само. Един А-отбор, не знам с кой футболен отбор да го сравним, от тези, дето са сензациите на световното първенство. Как ще постъпи, продължаваме? Нали не говорим за отбора на банкинския Меси? Ами, за него. А, за него говориме. Ами, мисля, че вече казах за целофана, за красивия целофан, за хубавата опаковка. Въпросът е какво вътре има в самата кутия. Нагледали сме се на много неща, които се случват. Очевидно е, че Борисов иска да изпере имиджа си, иска някакси да бъде оставен. Между другото, знаете ли кое ми беше интересно? Никой от медиите не го дигна. Борисов беше в Истанбул, след няколко дена президента Радев беше в Истанбул. Никой не направи тази корелация. Защо? В порядъка на 3-4 дена двамата бяха в Истанбул. Никой от медиите не го подигна. Надявам се да зададете въпроси. Интересно ми е, има ли някаква връзка. Когато се среща с Вселенския патриарх, единия, имам предвид Борисов, поне по официална информация. Да, президента, така е официалната. Радев с колегата си, президента Ердоган, е трудно да направиш връзка, но... За мен е, когато първа политическа сила и нейния лидер посещават една наша държава, която е съсед, а президента след няколко дена пак е на същото място, мисля, че не трябва да много така да правиш анализи, за да се опиташ да видиш връзките, които са. Но аз искам още нещо да кажа, което знам, че ще ви гостува Иван Гешев. Аз специално ще ви дам възможност. Един въпрос, който вие имате, да обещая, че ще зададем в разговор с нашия специален. Аз ще ви дам два, а вие решете дали ще ги зададете. Един е свързан с чувалите с кеш и пари, какво се случва из Барселона. Знаете, че получихме от испанската прокуратура много папки, на коя страница е стигнал превода, защото 6 или 7 месеца чакаме да бъдат преведени. Може пък вече да са преведени всъщност. Какво се случва с Барселона и там цялото разследване. И за мен е много интересно да каже главният прокурор всъщност, притеснява ли се, че може да бъде изтъргуван от приятелите си Борисов и ДПС по някакъв начин, защото го видяхме, че е много активен последните няколко месеца, даже беше в Народното събрание няколко пъти, гледам сега беше в Панорама. Днес е при вас. Цената на политическия компромис. Да, това е интересно. Може... Това е интересно да се чуе всъщност. Има ли някаква търговия, сделка, която да се случва? Свързана ли е с кабинета? А той самия дали се притеснява, че може да бъде жертван всъщност от хората, които, с които работи? Ще ви разочаровам всички тези въпроси. Вече са в нашата листа. Добре. Да. Аз имам обаче един последен въпрос и то е свързан с признанието, което направи вчера в едно телевизионно интервю служебния премиер Гълъб Донев. Понеже заседанието беше закрито или в някаква част закрито. Тръгнахме закрито, каза се, че накрая ще открито. На парламента, когато се говореше за списъка с оръжията, които България ще предостави на Украина. По думите му разбираме, че ние не даваме оръжия на Украина, които тя да използва по начин, по който сметне за нужно, а им даваме оръжия, леко стрелково оръжие и боеприпаси, които да бъдат за обучението на украински войници в трети страни по някаква програма на НАТО и Европейския съюз.
Това ли обсъждахте и това ли приехте в Народното събрание? Всъщност, нека да кажем за вашето слушателство, е много важно. Народното събрание помоли служебното правителство да направи списък с какво може да се предостави на Украйна. Служебното правителство дойде, каза: ето ви списъка, това оръжие ние може да предоставим на Украйна. И ние казахме: добре, щом това сте преценили, че по някакъв начин няма да застраши нашата сигурност, ние го направихме. Според мен в един момент Гълб Донев се оплаши и реши да казва: ами това оръжие ще ходи за обучение в Украйна. Не мисля, че пак няма наивници свързано. Правя паралела с професор Габровски, който сам се избира министрите. Когато имат такива две диаметрално различни трактовки на въпроса, чие мнение е меродавно? Това на парламента или това, което после говори министър-председателя? Министър-председателят се опитва, според мен, да изкриви обстоятелствата. Да успокои онази част от българския народ, който е притеснена за руския мир. Иска всъщност да успокои хората. Между другото, всички искаме мир. Въпросът е, мир ще има в момента, в който агресора спре своето нападение и се седне на масата на преговорите. Мисля, че всички сме наясно, че има агресор страна, която е Русия, и жертва страна, която е Украйна. Всички искаме мир, аз включително искам мир. Въпросът е, че как може да имаш мир, ако агресора продължава да агресира? Да, този момент е изпуснат, както сочи анализа. Може би Гълб Донев се е притеснил, че служебният кабинет всъщност ни даде оръжията, които трябва да бъдат пратени, но доколкото знам, тези оръжия по никакъв начин не влияят на нашата сигурност и боеспособността на армията. Така че хората не трябва да се притесняват. Нашата национална сигурност е гарантирана. Ние сме член на НАТО, знаете, така че част от този най-голям отбранителен съюз. Мисля, че българската сигурност е гарантирана. Но във всеки случай не става дума за някакви учебни автомати и халосни патрони. За пръв път чух тази версия от медиите. Добре, това е важно, защото казаното в пленарната зала има по-голяма стойност, може би, от интервютата по медиите. Разчитам обаче да сте били откровен с нас. И благодаря за гостуване. Винаги съм такъв и така съм отговарял на всичките въпроси. Настимир Ананиев, депутат от Продължаваме промяната, утре в 10:30 ще научим имената от списъка с проекто кабинета на професор Николай Габровски. А вероятно следващата седмица ще разберем и доколко те впечатляват политическите сили, които пък да намерят нужните гласове за управляващо мнозинство и избор на редовно правителство. Разбира се, без хватки, врътки и... И може да има игра с кворума, игра на тъмно, но може да се окаже кьорфи шека цялата работа. Такъв избор. И всъщност затова се промени изборния кодекс, за да отидем на избори, което е, може би, идеята на ГЕРБ, ДПС и БСП. Ще видим. Благодаря ви за гостуването. Настимир Ананиев, Продължаваме промяната в неделя 150. Трето отличие – супербранд за майонеза Краси. Краси – майонеза Краси. Най-добрата майонеза.